Здравейте на всички! Днес ще си говорим за алкално-киселинния баланс в човешкото тяло, защо е толкова важно да го поддържаме в нормални граници и как можем да го постигнем това, защото чрез храната е много трудно да се поддържа. Поради проста причина, че съотношението между алкална и киселинна храна трябва да е 80/20. В забързаното ежедневие, а и не само, като цяло е много трудно да се спазват тези точни пропорции. На тялото са му нужни минерали и микроелементи, чрез които да се бори с киселинното pH. Когато ние не му ги доставяме чрез храната, той търси откъде да си ги набави и съответно мястото, където ги има, това са нашите кости. Той започва да си ги взема оттам, за да може да се справи с киселинността в организма. Но в такова състояние около 10 години тялото ни може да издържи, вземайки си от нашите кости необходимите му вещества, след което вече се появяват и костноставните проблеми. Точно поради тази причина, да не се стига до там, си има минерали и микроелементи, 8 минерала и микроелемента, които са в правилното съотношение, така че да може с ежедневен прием да си поддържа нормалното pH, съответно да елиминира възможността лошите болести да виреят и да се развиват в нашето тяло и да подпомогне организма да не взема полезните вещества от нашите кости. И сега нека да ви направя едно показно. Храна, напитки, това влошава нашата киселинност в тялото. Ето сега ще ви дам пример. Тук имаме една киселинна напитка, изключително вкусна. Нарочно съм и махнал етикета, за да не се приема за реклама. Слагаме си от нея. Ето, слагаме от киселинната напитка. Аз давам пример с напитка, но може да е и с храна. Сега тук в случая за този експеримент ще използваме така. Това са pH лентички, има ги във всяка аптека. Сега това, което ще направим, това е лакмусова хартия. Това, което ще направим е ето, потапяме лентичката, изтръскваме и трябва да изчакаме, за да видим в какъв цвят ще се оцвети. Изчакваме няколко секунди и после сравняваме по тази скала. Надявам се вижда. Да, ето. Четири цяло и 5. Така, сега какво ще направим? Вземаме, ето те са на таблетки. Вземаме да кажем 2 таблетки. Понеже нямам хаванче, ще ги натруша, за да се разтворят по-лесно. Това е единствената причина, за да се разтворят по-лесно. Ще ги натруша в тази хартия. Ето така. Нека видим, да. Ето ги вече на прах. Сега ги изсипваме вътре и разбъркваме. Съответно ще изчакаме малко, за да могат да се разтворят. След което ще вземем друга pH лентичка. Няма време да се разтворят, но нека да видим. Така. Вземаме друга лентичка и пак потапяме вътре.
Така. Изчакваме малко и да видим сега къде се е отцветило. Нека да намеря точния цвят. Да. Ето. Сега ще ви покажа на камерата. Между 7 и 7,2. Абсолютно бързо вкара тази киселинна напитка в необходимите граници. А сега нека да вземем пак тази, която беше киселинната лентичка, да видим какво ще се получи с нея. Ето, вкарваме я вече в алкалната среда, т.е. в балансираната среда. И ето вижте, малко по малко започва да се оцветява и да се влиза в нормални граници. Това е идеята, за да може човек да си поддържа нормалното pH в своето тяло. Ако ви е интересно, пишете здраве в коментарите, ще се свържа с вас, ще ви дам допълнителна информация и ще отговоря на всичките ви въпроси.